Всички пътища водят. В неделя, обут с един ботуш, отпътувам с лъжица и с вилица. Завързват с веригите за бавно хранене. Рим е 7-хълма паста в чиния. 7-хълма паста, опръскани с синьо сирене и кръв. Ковдани болонезе, с педук и песто, с закинени реки, с моцарелени площади, с пармезанени сгради, с статуи от чесън, с древен форма от прошуто, с маслинени куполи на катедрали от бекон. Светикана, халюциногенна, отровна, радиоактивна гъба в центъра на Рим. Макаронени пипала пълзят из улиците на града. Аз отхождам площадите, колоните и сградите, Свети Петър, храмът на Минерва, Сенатът, форумът и пантеонът и набождам всички кардинали като каперци на върха на вилицата си. После кръскам шумно цялото християнско войство. Дъвче епископи, отци, папеси, папи, антихристи и се спълни с спагети стана истината. Шепна. Това е философия на храненето. Пийте вино, пишете библии и като няма хляб и зрелища, яжте Рим!